Колко е пари? Не знам. Като пари? Не знам. Да. Младеж, кажеш. Горе-долу. Малко съм по-добре. Да. Келенце, айде да затворя, че малко тук напечено и... Айде, ти ще ме чукнеш ти. Айде. Айде. Вързаха това, вързаха вратата, ти казах, да. 21, 24, 16. Иляне, дай да си снимай. Номерата на колите ме интересуват. Я виж цифрата там. 88-92 Варна Айтос в български букви. Добър ден, господин Вълк. Да, здравейте. Може ли да се приближите? Да се приближите, казвам. Не знам нещо да ви направим. Не. Имам разпореждане за направа инвентаризация и затова идва. Ето е колежката, здравейте. Ние сме като кредитори тук. Ами абсолютно да сте живи и здрави. Да сме живи и здрави, само че нашето дело върви преди вашето. Така? Така. Няма лошо. За пореден път сте ни изпреварили. Нека да върви. Ние ще дойдем и там. Добре, бе. Така? Вие сте, че ще дойдете. Аз да не мисля, пък ни го допускаме. О, Иване, аз си свали. Не. Молим се, мисля, че не може да молим. Негово разпореждането на Господа може да дай да молим се. Аз искам да направя инвентаризация и до банката. Коя банка? Почтенска. Къде е почтенска? Аз трябва да си направя Значи инвентаризация. и ние имаме интерес, защото съдът ни е дал указание в Ловеч, че ние да следиме за имуществото. Добре, давайте тогава сега да го направим. Ще дойде, дайте да се говорим с части. Почваме. Не може. Чакай сега, за кой си? Ама ние трябва да направим инвентаризация. Виктория, тя трябва да е Тя пиши, че не може да влезе. Не може, разбира се. Инвентаризация не мога да правиш така. Как да не може? Моля да се сега. Аз съм разпоредил да се направи инвентаризация. Ти само разпореждаш на себе си. Естествено. И тогава дай моля се да бъде чакай. Не повече няма да бъде. С мокър печат. Не. Остави това мокър печат. Търговското не може да се... Колега, 90 година не Имаш ми телефона? Имаш ми телефона, дай да се разберем с тебе. За какво? Аз съм също кредитор. Аз също имам интерес. Няма нищо лошо. Добре, дай да действаме заедно. Какви сте самостоятелни действия? Дайте да видим банка. Ама коя тая банка? Виж сега, вие сте кредитор. Айде да направим инвентаризация. Ама не може така и утре съда. Ние правим една инвентаризация. Ама аз съм длъжен по закона за счетоводството. Какъв закон за счетоводството? Чай сега, ние на пазара ли сме? Вие сега, има и друг съдружник, който има овластено лице. Така, ама той е по закон за лицата и семейството. Да, и като съдружник той също има право. Така че без Виктория не може да правите нищо. Не дей да си превишаваш правата. Слушай, аз не ги превишавам. Вземи и прочети търговския закон. Търговския закон съм го чела преди тебе. Ама не си го усвоила. Ама не, ти го Защото усвои вчера от ми мене. пишеш глупости. Ти от мене го усвои. Сериозно ли? Търговския закон. Да, Аз защото съм ти го не усвоил, го тебе беше ще чел, остане когато две. тръгнахме. Господин кредитор, може ли да Иляне, направим как да е? инвентаризация? Не може. И ние имаме дело, нашето Има върви преди вашето. извънсъдебно решаване на спор. Има и ще го решим. При всички положения ще бъде извън съда. Ще дойдем и при вас там в Да, бе, Ловеч. добре, в Ловеч елате. Искайте от Ловеч. Аз нямам нещо против. Елате, искайте от Ловеч по Всякъде делото. ще искаме. Да, Добре, хубав ден ви пожелавам. да. Аз
да видим сега. Хайде да свърнем 112. Ние не сме провеждали нищо. Той се е възпил сам да си прави организация. Какво е? Съобщо събрание ли? И да, разбира се, да, знаеш какъв е закон за Да. Айде сега по закона ли рече Сега пак не трябва да викаме полиция. Давай. такива неща. Аз ги викам сега. Тук, да, делата. Идвайте. Че се е бало майка. Казвам ти, бе, господин Иван Иванов, не знам ти какъв си в случай. Аз ти казвам, че искам да направя инвентаризация. Разбираш ли? Ти ми казваш, че е друга фирма. Окей, нека да е друга, но дружеството, активите са тук. Нали така? Ами именно. Не знам. Те не са мръзнали, както Иване, виждаш, всичко е тук на лице. искаш ли да правим инвентаризация? Нещо против? Няма какво да ти кажа. Как няма какво ми кажеш? Няма какво да ти кажа. Що? Добре, обясни ми ти в качеството си на какъв си тук Добре. сега. В качеството На. си на сътрудник на госпожа Исаева. Добре, аз искам в качеството си на търговски пълномощник на Плевенски хляб да направим инвентаризация. Разбираш ли? Много добре разбираш. Поканих да ми върнете търговската документация. Причина, че вчера съм ти прекратил правомощията и нямаш право да пипаш въобще счетоводна документация на Плевенски хляб от вчера. Даже от 2-12, защото. Дай да не правим излишни неща. Искаш ли това решение по силата на което... нашите юристи. Изобщо... И след като те дойдат, ще Иване, се разберете. няма какво да се разбираме, бе, човек. Добре, бе, човек, аз ти казвам сега. Изчакай да дойдат юристи. Вие ми пречите да се извърши инвентаризация. Добре, ма ти не си ме уведомил за тази инвентаризация. Ама аз не трябва да те уведомявам, аз съм взел решение и го изпълнявам, бе, човек. Разбираш ли? Закона за мое. Закон за счетоводство, нали го знаеш? Ама ти не можеш да го взимаш това решение. Как да не мога да го взимам? Еми, познаваш Виктория Исаева. Ей, Да, свържи Да. с нея. Що? И след като тя Що? разреши, тогава ще кой направиш да разреши, бе? Тя инвентаризация. представлява баща си като Еми, физическо хубаво, лице, бе. именно. Тя е Ама това не е събрание на... 50% в Плевенски хляб. Не е Това така. много добре го знаеш. Иване, Тя представлява влизаме... баща си. Слушай сега, Добре, сутринта... бе, уведоми Виктория Исаева, Казвам ти, бе, човек, че ще сутринта... правиш Ще ме слушаш ли? инвентаризация. като Няма да трябваше уведома, бе, това решение е ангажирани мое, бе. органите на- Защо не искаш да Ами защото тя ще дойде, ако иска. И има право да дойде. Ми тогава, сутринта съм пуснал още една молба за откриване на производство по несъстоятелност, а съм пуснал и жалби срещу теб в прокуратурата за открадване на марка. Много добре го знаеш. Как купи фирмата на брат си и така нататък. Ама, На Плевенски хляб БГ. така. Да. Ми, ти ще дадеш обяснение. Абсолютно. Нали? Да. То се вижда в търговския регистър. Адвокат Младенов, Иван Тодоров Иванов. Как регистрирате марка, не знам. Фирмата ви човек. Много готино е направено, супер. Обаче пък проличава много готино. Това е. Айде да идват вашите юристи, ако не да викам полицията. Разбираш ли? Не, бе, човек. Не, няма не. Пуснем сега да правиш инвентаризация. Абе как няма пуснеш, ти чуеш какво говориш? Ми, А? казвам, че да. Не можем да те допуснем да правиш инвентаризация. Не можете да ме допуснете. В момента не може. Не Без може. юристите ни няма да те допуснем. Ама ти кой си, бе, човек? Какъв си? Какъв си в това Казвам ти. дружество, бе? В Какъв си в това? В Плевенски хляб ти какъв си? Къде? Покажи ми го, бе. Покажи си пълномощното, бе. Покажи си пълномощното, бе. Ти Какво нещо аз? го караш, а не се Не, да разбера. само те помолвам. Иване, пиш се. Много добре си го виждал това. Не съм го виждал, бе, човек. Ако Ходил съм си. го виждал, къде? Ходил си при... Дарил си го, че... Да, и тя отказа жената. Вика, не ме занимайте с вашите глупости, аз нямам регистър. Така че, давай сега да правим цирк. Знаеш много добре, съсипа твоя след бизнес. като- Сега си дошъл да съсипиш и тоя. За мен ти си ликвидатор. Ти си доказан ликвидатор. Не, ти си ликвидатор. Айде, моля се. Ти си ликвидатор. Давай пълномощното тук и да видим кой къде е разрешава. Като дойдат нашите юристи... Вашите юристи, много поздрави. Сега, значи, Ало? нормално е... Ало? Добър ден. Адвокат Иван Филипов Иванов се казвам.
Госпожо, аз знам на кой телефон звъна. Звъна от град Плевен. Молбата ми е да уведомите компетентните власти, че на административен адрес град Плевен, улица Българска авиация номер 1, където се намира седалището на Плевенски хляб, дружеството е окупирано от неизвестна за мен фирма. Аз съм търговски помощник и в момента порталът е заключен и аз нямам възможност да вляза в дружеството. Да. Да, проверете. Уведомил съм и господин Итов вчера, но ето да ви остава едно решение. Закон за счетоводство го познавате. Вижте, сега ще извикаме и нотариус да се проведе инвентаризацията пред нотариус. Чудесно. Да. Точно така. Защото нещата са сериозни. Така, нека да дойде и нотариуса. Най-добрият вариант. Аз не искам да се подписвам. Присъствието на Виктория. Ало. Добре. Нека да дойде Виктория. Ало. Да се знае. Само ще поясня, това е един от кръците на фирмата. Счетоводител е Иван Тодоров Иванов. Нямам желание да ме снимаш. Който Снимам табелата на охранителната фирма, че ми харесва дизайна. преди 3-4 години открадна от Йоско Исаев 80 000 лева от сметката му, не можа да ги върне и неговата счетоводна кантора ги изработи. Този човек е виден ликвидатор, тъй като си ликвидира собствения бизнес, банката му взема и жилището и сега е дошъл да се упражнява като ликвидатор в това дружество. Както се казва, Господ здраве да му даде. А ние стоим и чакаме органите на реда. И чакам. Да. Идват някакви. Оператора, може ли Да, ето ги, заповядай, Виктория. С това решение показвам тези двамата господин и госпожа какви са. С второто решение казвам, че искам от Иван Тодоров Иванов, като счетоводител на Плевенски хляб. Не, моля ви, да ми предаде търговската документация на дружеството, а с това искам провеждането на инвентаризация с оглед споразуменията по кредитите, които са ти известни. И за целта искаме да проверим активи на дружеството, за които знаеш, че пазач по закон за особения залог е назначен баща ти. Може ли да влезем вътре и да си прочетем решението? Да, заповядайте. Я дайте втора да си. Ивайло, як да стигнем това с